В началото на предаването включваме пряко от Враца бившия и настоящ кмет на община Враца Калин Каменов, който постигна категорична победа още на първи тур с близо 73% от гласувалите в община Враца. Здравейте, господин Каменов. Първо, коментари свързани с резултатите от изборите и, разбира се, кои са вашите основни приоритети за следващия ви мандат. Привет на вас и вашите зрители. Приоритетите остават същите, каквито бяха и преди 4 години. Инвестиции, инфраструктура, образование и развитие на Враца като регионален център, който да привлича хората от целия регион. Така че продължаващата работа за Враца ще бъде основния ангажимент и през следващите 4 години, защото Враца имаше нужда от това и мисля, че оценката на хората го показа само преди няколко дни. Има нови лица, господин Каменов, във вашия екип. Какво да очакваме, с какво са по-различни те, с какво новата свежа кръв ще допринесе Враца да стане център на не на това, както се нарича с горчива ирония Северо-Западна България, а на център на развитие и на европейска България? Отговор е лесен. С създаване на условия за привличане на инвеститори, което няма как да се случи без инвестиция в градската среда. Това се случи всъщност благодарение на добрата работа на моя екип и на подкрепата на правителството, така че резултатите са комбинация от ефективни мерки, които се случиха както от страна на общината, така с подкрепата на правителството. Само за последните няколко години бяха асфалтирани десетки километри улици, бяха ремонтирани няколко училища, детски градини. Успяхме да привлечем ключови големи инвеститори, които през следващата година ще разкрият над 2500 работни места. Отделно от това се случиха много важни събития по отношение на сигурността в нашия град, на подобрената градска среда, на инвестициите в култура, в подобрен имидж на града, което неминуемо води до позитивни резултати и самия факт, че днес във Враца инвеститорите не заобикалят града, а идват и буквално всеки месец има нови срещи с инвеститори, показва, че интересът към града е голям и това е благодарение на добрата работа, която се случи през последните 4 години. Хората виждат какво се промени в нашия град. Самия факт, че от няколко дни във Враца най-сетне се движи и нов градски транспорт, нещо, което хората чакаха повече от 30 години, показва, че резултатите са повече от видими, а още повече през следващата година се очаква нашия град да бъде с изцяло обновен екологичен градски транспорт, с нови електробуси, с нови тролейбуси, нещо, което във Враца чакаше много дълго време и определено ще допринесе за това във Враца да има чист въздух, да запазим своята прекрасна природа и околна среда и най-вече да създадем предпоставки тук да може да се отглеждат спокойно деца, което между другото е един от основните приоритети, да върнем хората, които искат да живеят във Враца заради прекрасните условия, заради прекрасната среда, заради близостта с София и най-вече заради това, че тук ще има къде да работят. Именно това е един от големите казуси и не само за Враца, както господин Илиев спомена, Северо-Запада, тема, която често коментираме, е именно политики за повишаване на доходи и връщане на доста млади семейства, които за голямо съжаление търсят препитание извън България. Какви са конкретните мерки? Има ли някаква комуникация дори на ниво между различни общини, общините в Северо-Западна България, наистина за генерирането на повече икономическа активност и съответно повече доходи за населението? Това е ключов приоритет в новия програмен период и аз съм убеден, че насърчителните мерки, които ще стимулират комбинацията от съвместни действия на общините, за да реализираме съвместни стратегически проекти за региона, ще доведе до това общините от нашата област да комуникираме още по-активно, за да може да привлечем още инвеститори в Враца и в региона, така че да си завърнем хората, които са през годините са напуснали нашия край, които живеят в чужбина или в други градове, за да може да възвърнем имиджа на региона като икономически център. Нещо, което през последните 20 години, съжаление, не можеше да се съобщи като новина. Факт е обаче, сега има точно обратната тенденция. Аз съм щастлив, че благодарение на подкрепата на правителството и добрата комуникация с някои от ключовите министерства, резултатите във Враца се случват и интереса по отношение на инвеститорите, които искат да инвестират във Враца и то не просто да инвестират, а да инвестират с инвестиции, които водят до
повишаване на възнагражденията и вдигане на стандарта на живот в региона се увеличава, което съм сигурен, че ще е ключа към именно към тези мерки да направим така, че хората да се завърнат тук, да работят тук, стандарта на живот да се подобри, да се подобри конкуренцията между фирмите и работодателите за съответните работници, така че да се дигне и стандарта и нивото на живот в региона. Финално, господин Каменов, доста стегнато, 73% рекордна електорална победа във Враца. Това под някаква форма предизвика у вас напрежение или стимул за предстоящия мандат? Така да завършим. Този висок резултат е голяма отговорност, която задължава и мен и моите колеги в Общинския съвет да работим още по-сериозно, за да оправдаем това огромно доверие, което получихме от нашите съграждани. Това е много, много висока оценка, която води след себе си ангажимента да покажем, че този висок резултат трябва да бъде защитен с още повече работа за хората, така че доверието да бъде оправдано с още по-добри резултати за Враца и Врачански регион. Благодарим много за вашето участие, господин Калин Каменов, настоящия нов кмет на Враца.